Така, аз съм Бошката и това е моят канал, в който аз ще качвам коментари в YouTube. Наистина това е може би първото по-сериозно видео и да, наистина качих първото видео, в което се представих, за което ми е приятно. Мисля с няколко дена да пусна една публикация в YouTube, където да ти задавам въпроси и отговори. Първи ми задавате въпроси, аз ви отговарям на видео. Малко да ме опознаете поне като човек и като ютубър. Знам, че нямам никакъв експириенс. Съжалявам за светлината, която е отзад. Не е много готина. Наистина, много ще се радвам да се абонирате за мен. И да, наистина продължавайте напред, хора. В този канал мисля главно да коментирам българския YouTube. Тоест, нали, как се развива и на къде са неговите грешки, падения и гафове, но не само гафове, нали, на нещо позитивно, ако някой ютубър е направил. Също може би ще го коментирам, не може би на 100%. Сега, нали, ако имате някакви идеи за видеа, които искате да направя, може да ми пишете по Instagram. Instagram е Каваклиев. И да, радвам се, че гледахте това видео. Праточки и ай чао!